И с ваша помощ открихме следващите 40 българи до 40 години в 10-то издание на проекта на Дарик. Смели, отдадени, креативни, търсещи новото, създаващи, развиващи България. Следете техните успешни истории всеки ден в ефира на Дарик Радио, четете на Дарик Радио БГ и Дарик БГ. 10 години 40 до 40. Проект на Дарик. С подкрепата на пенсионно-осигурителна компания Доверие. Да поговорим спокойно в бъдеще време. Това е следобедния блок на Дарик. 10 години ви срещаме с младите хора, които променят и продължаваме да го правим, защото ги има и защото го могат и ние защото го можем. Представям ви Александър Карагьозов на 28 години, композитор, диригент, музикален продуцент. Едва на 21 той е избран за асистент на диригент на Йордан Камджалов, а на 22 е назначен за мениджър на оркестър и музикален директор на иновативния вокален ансамбъл на фондация Йордан Камджалов. Здравейте! Имаме връзка с вас, предполагам. Здравейте! Много е приятно, благодаря за поканата. А къде ви заварваме? В Лондон съм в момента, в Сохо, разбира се малко вали, студеничко е, но всичко друго е точно. Тук един прекрасен октомврийски слънчев ден се заформя и много хубаво, че съчетаваме двете, за да има баланс. Да. Разкажете вашето начало, как започна всичко? Моето начало беше доста рано. Аз започнах да свиря на пиано, когато бях на 5 годишна възраст. Ходих на частни уроци по пиано, докато бях в училище. След това започнах да създавам музика за всякакви проекти, когато бях на 15-16 години. След това продължих в музикалната академия, където учих хорово оркестрово дирижиране тук в София. И така. И за следващите стъпки вие споменахте част от тях. Как се постига създаването на музика? Трябва ли нещо по-особено, като обстановка, като тишина, като време на деня или през нощта? Има ли закодиран? Има ли кодировка, която може да се обясни? Да. Много интересен въпрос. Истината е, че всеки може би има индивидуален подход. За всеки човек работят различни неща. Може би истински качествената музика се създава с много голямо спокойствие, с много голяма яснота какво искаш да създадеш и какво съставаш и за кого също. Не знам дали има формула. Мислил съм много по този въпрос. Говоря с други композитори също. Не знам дали има формула. Със сигурност, може би, голяма доза автентичност. Но да, може би визията е нещо много важно. Да знаеш какво създаваш, за кого го създаваш. Мисля, че това са важни неща. Но обяснимо ли усещането, когато чуеш създаденото? Да, макар че то винаги е компромис, защото изпълнението на живо в реалния свят по някакъв начин винаги бледнее много пред това в съзнанието. Това... Да, има разминаване и винаги искаме още и още, може би до усъвършенстване. Да, стремим се към този идеален свят, но колкото може. Разбира се, че е така. Няма да питам клишетата какво ви дава, но тя е част от живота ви, несъмнено. Без нея не можете, със сигурност. Да, даже бих казал, че на този етап, може би, вече за мен, аз не правя разграничения между музика и всичко останало. За мен природата е музика, реките са музика, просто тишината е музика. Всъщност много композитори, изобщо хора и музиканти говорят за това, че всъщност тишината е най-голямата музика и че реално в най-голямата музика пък има най-много тишина под една или друга форма, физически или метафизично. Така че тишината и природата са много големи фактори в музиката по принцип. Много големи вдъхновители също. Вие се срещате с вероятност много хора, които можете да наречете колеги, въпреки че това е творчество, тук нещата са различни. Има ли в младото поколение достатъчно човеци, които разбират това, което казвате? Дори че тишината е музика. Не съм сигурен, но не бих искал и да прави такова наблюдение. Не съм сигурен, може би би било хубаво, ако повече го разбират или ако станат повече хората, които го осъзнават. Но то може би въпроси на не знам, на опит или на осъзнаване, не мога да кажа, но със сигурност в световен план, на световно ниво би било хубаво да това нещо да се осъзнава и да знаем, че има неща, които са малко над, как да кажа, над битовите, над материалните. Има още по-дълбоки неща. Да, това е една съвсем друга природа. Абсолютно. Абсолютно и трябва да бъде осъзнат. Това е. Къде споменахте световен мащаб, къде е България във всичко това? Можем да се гордеем, нали?
Със сигурност. Със сигурност с някои неща можем да се гордеем, с някои не можем да се гордеем. Тези, с които може да се гордеем, според мен, са нашата фолклорна музика със сигурност. Отделни личности със сигурност, отделни състави със сигурност. Това, с което не можем да се гордеем все още, е, че не знам дали има все още добри условия за развитието на музиката и културния сектор изобщо в България в момента. Мисля, че по това много може да се работи. И това беше и част от моето решение, аз да замина за чужбина. Преди години да уча, да работя и така нататък, защото аз просто исках да се уча и да работя с най-добрите в тази индустрия. А пък те, разбира се, за момента са на Запад. Има отношения, в които да се развиваме. Да, това е, ако щете, и политика. Трябва да подобрим така, че за да може талантите да градят и при нас. Като сте били в чужбина, всъщност, от коя държава имате най-много наблюдение? Англия ли? В Великобритания съм прекарал доста време. В САЩ пътувах, учих и работих там също, в Лос-Анджелис, в Лондон. Пообиколил съм повечето държави в Европа, но най-вече в Лондон и в САЩ. Любопитно ми е, понеже загатнахте за фолклора нашия и ние ми любопитно как реагират хората, които за първи път го чуват, чужденците. Да, те са в абсолютен шок, което е много интересно. Те са в абсолютен шок и не могат да повярват, че такова нещо даже съществува, което е много интересното. Което даже смея да кажа, че всеки, който се докосва до българския фолклор, наистина за него това става това е като съвсем друго ниво. За него и който се докосва до такова нещо, никой не го забравя. И сега има една тенденция на Запад, че много даже холивудски композитори, западни продукции и така нататък се опитват по всякакъв начин да интегрират българския фолклор. И не само български, но тук източни такива ритми, фолклорни мелодии и така нататък, защото може би осъзнават на някакво подсъзнателно или свръхсъзнателно ниво, че може би потенциално, евентуално това е доста съдържателно или доста по-съдържателно от някои други вече изхабени формули, начини и така нататък. Хубаво е, че го правят. Няма лошо. Дават ли, не мога да не ви попитам, осмислят ли и такива проекти като нашия? Надявам се да популяризираме поне сред българското общество, а не само и България, хора като вас, в които осмислят. Благодаря за което. И едно послание към всички, които ни слушат и гледат, разбира се, благодарение на нашия видеорежисьор Страхил Митев. Да, бих пожелал на себе си, на всички да бъдем максимално, да стремим да правим нещата максимално колективно, максимално съзнато. Мисля, че времето или епохата на индивидуалността може би вече започва да запада и е време да започнем да си помагаме да правим нещата заедно и да осъзнаем наистина, че когато ги правим заедно и се съберем и колективно направим разни неща, те понякога, да не кажа почти винаги стават имат много по-добри резултати, колкото когато ги правим индивидуално. Това би бил моят призив. От дете, една скоба отварям от дете, знам един рефрен и си го повтарям: човек, който може да пише музика, не може да бъде лош човек. Има ли общо между музиката и доброто? Абсолютно, между другото, абсолютно има такова нещо, но аз може би не бих. Да. Абсолютно има такова нещо и абсолютен факт. Има такава и поговорка, нали, който пее зло не мисли. Да. Тук говорим за да твориш музика. Изключително. Да, тук говорим да твориш музика, което е още повече. Абсолютно. Музиката развива до много голяма степен сензитивността в хората, емпатията в хората. Едни качества, които по други начини, освен изкуството, малко по-трудно се развиват по принцип в човек. Важното е да ги отворим, както се казва. Да. Благодаря ви за този разговор. Александър Карагьозов, едва на 28, композитор, диригент и музикален продуцент в ефира на следобедния блок на Дарик Радио.